Здравейте, класици! Ако ви попитам следния въпрос, кой е най-добрият ви приятел? Без никакво замислене ще ми отговорите. Обаче ако ви попитам, кой е най-лошият ви приятел? Тогава ще видите зор. Айде да видиме. Кой е най-лошият ти приятел? Ти какви въпроси, човече, аз направо... Искам да питам, кой е най-лошият ви приятел? Ти, бат. Защо? Не, няма проблем. Кой е най-лошият ти приятел? Нямам такива. Защо нямаш лоши приятели? Като ги сортирам. Сортираш ги? Да. Имам следния въпрос към вас. Кой е най-лошият ви приятел? Петко. Петко? Ето го следва. Защо? Защо Петко? Защото манипулира, използва. Винаги Много лошо момче. Предава. Съдър страшно. Но ние си го обичаме. Госпожо, как сте? Да. Можете ли само да кажете как се казвате, откъде сте? Ти си ми любимец. Супер, госпожо, много яко се радвам, здравейте! Кой е най-лошият ти приятел? Аз имам 3 приятелки и не се разочаровам от тях. Кой е най-лошият ти приятел? Най-лошият ми приятел, врага. Ти си бъркаше, я видях в устата с едната ръка, така че няма да се здрависваме. Да. Майтапе се, добре, искам да те питам следното нещо. Можеш ли да ми кажеш кой е най-лошият ти приятел? Нямам най-лош приятел, обаче имам най-лоша приятелка. Тя не ми е приятелка, е враг. Сериозно? Да. А защо? Защо ти стана врагиня тази твоя приятел? И защото ми краде разни неща, тя от училище. Who's your worst friend? Worst friend? Rob. You're... Why he said you're his worst friend? Yeah, that's it. I got him drunk last night, apparently. What is drunk master apparently? Drinking a lot. Okay, man, where do you come from? What's your name? London. Paul. Paul from London, and your name? Rob. Guys, you're the best. Братле, може един въпрос? Английски. О, английски. Грецки? Гречки? Не. I know only Malaka. Малага, о, браво, Малага. Okay. What is your name? My name is Daniel Petkанов. Петканов, nice to meet you. No, not Petkанов. Petkанов. Петканов? Alright, man. Who's your worst friend? I don't have worst friend. It is not a friend. Why you don't have any worst friend? I have best friend. You have only girlfriends. Така, всички сме се събрали тук. Милен Цветко. Много ми е мило да ви видя. И аз много трябва Вие сте един талант, едно сърдечно хубаво. Много ви благодаря. Скеби съм ви гледал. Много ви благодаря. Тръгваме си. Стой. Стой. По същество тогава. Как на немски е стой? Сигурно е стой. Не знам. Добре, няма значение. Кой е най-лошият ви приятел? Няма такива. Те не са до нас просто. Кой е най-лошият ти приятел? Бившия. Здравей, как си бе, приятелю? Интервю? Искаш да ти взема интервю? Да. Добре. Кой е най-лошият ти приятел? Ами, моят лошия приятел е Антим. Антим? Да. Какво ти е направил Антим? Пищи ми на ухото. Кой е най-лошият ви приятел? Най-лошият ми приятел, Георги, Пепи, Христо, Иван. Ти как се казваш? Даниел? И Даниел. Петканов.